Защо Титаник е като филм на ужасите за мъже? Накрая на това видео ще знаете защо мъжете се дърпат от Титаник и филми като Титаник, нали? И защо когато трябва да се избере някакъв филм драма, какъв филм ще се избере. И в общи линии, когато една жена гледа Титаник, обикновено тя си представя, че ще бъде Роуз. И Роуз е на смъртния си одър и е живяла пълен и щастлив живот с мъж и с деца и си спомня за най-хубавите моменти в нейния живот, когато е била малко, около 20 годишна и е срещнала любовта на живота си, се е случила голяма беда, обаче не се е спасили и е преживяла нещо истинско и красиво и хубаво. Докато един мъж, когато гледа Титаник, какво си представя? Представя си, че или е мъжа на Роуз, който е някакъв супер успешен бизнесмен, обаче това не е достатъчно, тя всъщност го мрази и не иска да бъде с него. Или и в нейните очи е някакъв злодей. Или си представя, че е главният герой, който отива и избягва от своята държава и среща някакво хубаво момиче, обаче тя всъщност не е някаква чиста и невинна кръшка на мъжа си с него. Нали? И той накрая няма хепи енд с нея. Той не се приключват в някакво семейство да са заедно. А пък умира, въпреки че има място на вратата до него, нали? Тя го бута да потъне, за да може да има още по-романтична история. Или пък си представя, че този човек, който е в кораба, където точно когато се чупи кораба и всички почват да падат, нали? Той човек, където се удря в някой от парапетите и се разцепва на две и пада и умира. Нали? Той просто нито един от хората, които са в Титаник, нито един от мъжките образи не е такъв, който е привлекателен за мъжете. Напротив, поуката от целия филм е, че дори да живееш добре, дори да дадеш на една жена 2 деца и да изпълниш мечтите на живота и да й дадеш един хубав живот, тя на смъртния си одър няма да се сети за теб и за децата си. Тя ще се сети за готиния газар, който е правил секс с нея, когато тя е била на 20. И за нея това е любовта на живота и ти си само някакъв придател.